Здравейте отново. Както ви обещах преди рекламите, рязко сменяме жанра и ви представям новите ни гости. Андрея, известна певица, добре дошла. Здравейте, много ми е приятно. И един истински шампион, Кубрат Пулев. Добре дошъл. Здрасти, мерси. Честита нова година и на вас. И на теб също. Много здраве ти пожелаваме. Мерси. И много успехи, професионални и лични. Дай Боже. А вие какво си пожелавате? Андрея, ти какво си пожелаваш? Ма така искрено, нещо, има ли конкретно, което искаш да ти се случи тази година, извън това да си здрава, да си щастлива? Аз винаги на този етап се говоря за професионалната си кариера и ми се иска така още повече и още по-големи успехи. Иска ми се малко по-лесно да се случат вече нещата в България, защото като че ли много трудно работят хората, много им е трудно да има цели да ги постигат и защо да си ги поставят тези цели. Ми се иска това да се промени, но то може би няма да стане с една година, точно тази, която идва. И си пожелавам още по-големи повеси, по-големи успехи на Кубрат. Пожелавам ти го на теб, но знаеш ли, много странно, макар че вие пътувахте и най-вероятно не сте чули цялата първата част на предаването, аз започна с такова пожелание, защото миналата седмица излезе едно изследване, според което на българите изминалата година е била най-тежката от 20 години насам. Чувствали са се така много потресени, много отхвърлени, много им е било трудно. И ти много ми изненадваш с това, което казваш. Не знам дали си чела това изследване или ти си го усетила? Не, усетих го, защото човек трябва да бъде искрен. Не може само по телевизията да си говорим колко е красиво всичко и невероятно и да се преструваме да бъдем артисти. Смятам, че трябва да бъдем искрени с това, което се случва в България. И реалисти, нали? Кубрат е на това мнение, между другото, от него жена този опит да говоря за тези неща. Не, най-важното е да бъдем позитивни и да мислиме позитивно. И въпреки, че както ти казваш, аз съм ги чел тия изследвания и тия статистики и много и не вярвам, между другото, но определено е трудно положението, но мисля, че сме на прав път. Зле сме, ама ще се оправим, както да, се казваш. Мисля, че сме много на прав път, защото има много държави, които са много по-зле от нас. И от хубаво преминават към някакви невероятни драми и става много по-лошо при тях. От много хубаво става много лошо. Пък при нас малко или много си беше, не беше отлично, не беше идеално, не беше много хубаво, да кажеш. Беше нормално. Сега вече е малко по-трудно, но аз мисля, че точно в този момент пък народа до сега търпя. И мисля, че в този момент точно също трябва да потърпи още малко. Между другото... Защото това ми е една така наблюдението, че просто хората просто обичат да си мълчат. България е известна с това. Може би от турското робство, може би от... Преклонена главица, слабия не я се че, да, нали го знаеш? Да, може би и заради това, но... Но в този момент точно това е най-удачно. Защото като гледаме каквито и да е стачки да правят и каквото и да е, това е само минус за нас и за народа и за всичко. Все пак целият свят е така. Ти много ме изненада, като обърна разговора с това. Аз, както се казвам, мислих малко по-нататък, но това е много любопитна твоята гледна точка, защото ти си човек много успял. Аз даже не знам ти какво можеш да си пожелаеш. Какво можеш да си пожелаеш за другата година, за тази година всъщност, която вече влязох? Естествено да сме здрави. Да, защото ти успехи имаш всякакви. Всеки един ден трябва да сме щастливи, че сме здрави и че сме млади и че всеки един ден няма да се върне никога повече. Затова трябва да го живеем с щастие и с усмивка. И затова се изненадах, че ти си много социално ангажиран, ти имаш мнение. Тук няколко тези изказа в момента за стачките, за нивото на икономиката, за това. Значи, че се нормално, вълнуваш. Аз се интересувам. Аз се интересувам от България. Живея тук, това фактически е моя дом. И на всеки един българин. И който каза, че не го интересува и не гласува и не го интересуват нещата и че никой няма да се оправя, той се обрича сам себе си, обрича и народа. Не ни е виновен никой друг. Виновни сме се ние. Андрей, ти ли гласуваш? Разбрах за Кубрат, че гласува. Не те ли кара да гласуваш? Тя гласува по задължение малко. По задължение? Ние сме двамата, малко сме различни. Аз съм малко по-песимистичен, той е по-голям оптимист. Но пък човек не може винаги да рее в облаците, но пък не може да гледаш черно на всичко, че няма оправия, че няма да се подобрят нещата. Може би първата крачка за подобрението, когато човек си оправи мисленето и започне да мисли позитивно, макар и да е доста трудно, макар и с цената на доста усилия, на доста работа, на доста труд.
Ако трябва... Хубави думи, дано да ги мисли. Дано да ги мисли или, или, това, или това си го внушил ти. Аз виждам, че малко си, си така, тя си признава, де, че си е по-внушил разни работи. Нормално, само да знаеш, човек с къвто събере, такъв става. Рано или късно ще почне да ги мисли. Ще почне да ги мисли, да, да сега казваш, само ги говори. Да, само ги говори. Аз усещам обаче голяма доза искреност. Тя си прави оговорката, казва нещата, които ти си казал и си добавя свой. И се получава много хубаво, нали? Еми така е, така е. Трябва да сме позитивни просто. А добре, ти, понеже си истински шампион и хората много ще ти повярват. А замислил ли си се, че след време можеш да се впуснеш в политиката? Не ми хрумваше такъв въпрос да ти задам, но ти ми изненада, да, както се казва с... Едва ли сега ще седна да мисля, дали ще стана политик. Но не го отхвърляш по принцип. Това не, не те шокира такава мисъл. Аз нищо не отхвърлям. Може и да не продължа с победите. Може и да продължа. Може да стана световен шампион. Абсолютно нищо не отхвърлям. Живота е много шарен и едва ли може би и ти преди 10 години си мислива, че ще стигнеш до тук. Както и ние също. Така че човек не знае какво живота ще му... Живота е по-силен от нас. Абсолютно. Човек не знае какво ще му даде съдбата. А имаш ли приятели политици? Да, имам. Харесваш ли ги? Някой път казваш ли им нещо? Харесвам ги. Говоря много с тях на тия теми. И питам, разпитвам. Много ме интересува. Понеже това правителство, което ни управлява, много обича спорта. Знаеш, че непрекъснато се занимава. Не само заради спорта. Аз наблюдавам и мисля, че всеки един българин трябва да се интересува и да знае. Аз не съм политик, не разбирам от политика. Но се интересувам. И всеки един човек никой... трябва да се интересува, всеки един човек трябва да гласува и да намери начин. Ако, защото много хора казват, няма за кой да гласувам. Добре да гласувам, а няма за кой. Не, че няма за кой, не си намерил. Не те интересува. Ти казваш няма за кой. От тук каквото чул, какво не дочул и казва всички са буклуци. Може би по-възрастните са разочаровани. Минали са през няколко чудеса. Възрастното поколение е много, много, много... Много се е предал. Много се е предал и това много, много е лошо. Това е много лошо. Човек предаде ли се, загуби ли надежда, всичко губи. А ако зависиш от теб, какъв тип политици щяха да ни управляват? Много ли щяха да са по-различни от тези, които са сега? Има ли някакъв приятен, идеален за теб политик? От тези сега, които не. Това ли е най-доброто, което ни се е случило напоследък? Мисля, че това е един от... просто сме хванали правилния път. Просто сме тръгнали по правилния път. Може би това не е идеал за политика, но България е и политически е зле. И политически е доста зле, както и в другите сфери. Но важното е да хванем правилния път, защото да не се лутаме все още. А щом сме на правия път, рано или късно ще излезем на хубав, прекрасен път и на слънце. Ма голям оптимист, Андре. Твоя приятел е голям оптимист. Зарежда ли те така или сега говори пред телевизията? Или в живота е такъв? Не, такъв е в живота. Такъв? Определено, да. А когато казваш ти, че отиваш по задължение да гласуваш, остави ли те сама да си избираш или ти казва тие са по-симпатични, тези са на правилния път? Как избираш? Естествено, че човек, който като мен е толкова постоянно на работа и така нататък, не успява толкова да следи доста неща, които се случват. Естествено да се допитам до най-близките ми, в това число него и моето семейство. Все пак живееме заедно. А има ли противоречия между него политически и между твоето семейство? Ние доста често дискутираме нещата, доста често ги обсъждаме. Не, няма противоречия, то главно нещата да заедно ги обсъждаме с него. Много пъти аз за доста неща наистина се допитам до него, защото наистина той е доста по-осведомен. Нормално е това. А как се появи от тебе това чувство? Да си толкова осведомен, да се интересуваш, защото ти можеш всичко да зарежеш, да кажеш, аз съм си просто един шампион, който си ги млата наред, побеждавам си наред. Какво ме интересуват тия хора? Не знам как се остана? Имаш приятел? Не мога да ти обясня. Семейна среда, просто, приятели или не, това е твое лично усещане? Може би съм до известна степен националист. До известна степен виждам каква е реалността и виждам как трябва да бъде. Виждам как трябва да бъде. Просто народа трябва да е малко по-буден. Народа трябва да вярва, да мисли и да обича родината си. Чудех се, че тук е няма ли любов, нищо няма да стане. Няма ли съзнание. Защото ги гледам, обиколил съм целия свят. В момента живея, може да се каже, половината от годината живея и я прекарвам в Германия. Да, знам, там тренираш. И виждам един от най-дисциплинираните народи. И много може да се учи.
Едва ли, колкото и да съм оптимист, мисля, че едва ли някога може да ги настигнем. Да, ако не им се случи някакво много голямо корабокрушение на тях, да, да се върнат на нашето ниво. Но... трудно ще им се случи, няма толкова организиран нищо народ. Нищо не се знае, да, но са много организирани. Много организирани, много съвестни хора са германците. Съвестта е в основата на всичко. Докато ние, ако може да изклинчим, винаги ще изклинчим. Да, нали? Мислим, ако можем да минем много, по тънката лайсна. Много големи тарикати, много такова, а пък всъщност сме много назад. Аз като прочетох едно твое интервю в 24 часа, което казваш, аз обичам държавата си, помислих си, че това е някакво клише. Така, сега като те слушам, разбирам даже, че е повече от това, което си казал. Че това е нещо, в което ти си убеден. А дай едно основание да обичаме държавата си. Тук живеем. Не родината. Родината всички я обичаме. Тук живееме, във вените ни тече българска кръв. От това по-голямо основание. Не може всеки търси вината в някой. Ние казваме, тази държава, много хора казват, тази държава нищо не ми е дала. Какво трябва да ти даде? Дай ти. На теб не ти е дала дори едно място за трениране. Ходиш в Германия да тренираш. Няма убежище за шампиони у нас. Ми, може би ще направим така, че един ден да има. Защо не? Mm-hmm. Няма, но ето че аз съм се създал. Откъде? Как се създал аз? Да не съм тренирал в Албания или в Турция. Как се създадох? Тренирал съм в България. Трудно се създадох. Голям път. Много труден път. Може би аз до някъде не съм вярвал, че стигнал от тук, но стигнах. Факт е, че България преди по комунизма или сега, въпросът е, че ме е създава. Създава и много шампиони като мене. Така че не е чак толкова лошо. Другото нещо, аз много от хората, германци, американци, руснаци, все развити държави, ги убиваме от бой. Същото и в леката атлетика, същото и в борбата, в много други спортове. Добре, а сега ще ти задам един въпрос. Факт е, че не сме чуваме, толкова зле. Факт е, че дори да не са, да са ни гадни залите. Ме гадни да са... се ни. Окей, но за мен е пък прекаления лукс. Няма шанс за шампион, за успех. Много се разлигава, човек. Това е нещо, което не съм се замисляла, да. Си как? Много прав. Кажи ми, моля ти, само в буквалния смисъл, понеже разбрах, че така си активен политически, има ли някой човек, когато като видиш искаш наистина така да го удариш, ама да го заболи? Ама истински да го заболи, не е просто така да... да... Има ли такъв политик, който като го видиш... Аз съм казал много пъти, че нещата, ако се решаваха с бой, щехме ги решиме много лесно и много бързо. Ама... явно, че не се решават. Ама има ли човек, който наистина много, искаш да го праснеш? Много. Да като го ги слушам и като виждам, повечето хора гледат много повърхностно на всеко едно изказване на политици. И на... но просто трябва да се вникне в думите му, да се усети човек дали уговори това от собствени, лични и безкорисни желания, или уговори просто за да се облажи той и да облажи партията си и така нататък. Повечето ли са добрите или повече са лошите политици у нас? Така като се замислиш. Значи те само децата ги определят хората на добри и лоши, политици добри и лоши, но определено новото правителство открива една така по-друга политика и така като гледам другите партии много изостанаха. Защо? Какво е твоето обяснение? Дай едно обяснение. С какво са по-добри според тебе? Ми по-малка безкорисност. Просто, просто виждам... Кредът по-малко, мислиш? Може и така да се каже, да. То всъщност у нас това е... Окей, те всички кръдат. Народа, аз говоря от така един обикновен човек, от името на обикновен човек. Обикновеният човек казва, да, те крадат, за никой няма да гласувам, те ни изкрадоха. Еми хубаво, в един момент може да намериш по-малкото лошо, ако не другото. И пак да гласуваш, защото може па да некои още по-зле. Аз мисля, че аз лично така гласувам от години наред. Еми, окей. За по-малкото зло. Нямам друг избор. Аз пък не мисля, че в момента има и по-малко зло. Но си гласувам и аз като тебе, да и аз съм от тези луди, деци ходим и си гласуваме. Естествено, че ще гласувам. А другите ни гледат свир. Този, който не гласува, не трябва да сърди, че кара по счупени улици, не трябва да сърди на никой, не трябва да сърди, ако не дай си Боже детето му. А ние с тебе може да си се сърдим, защото си гласуваме и може да се сърдим. Точно така, ние имаме право. Ние имаме право да си им говорим. Аз съм гласувал за някой, гласувал съм му доверие. Ако той ме предаде, тогава вече аз съм си виновен, аз съм си глупак. Слагаш ръкавицата и така.
Абсолютно. И има кой да псувам, разбира се. Има кой да псуваш, да. Абсолютно. А ти какво не знаеш за твоя приятел? Има ли нещо, което не знаеш за Кубрат? След вече 5 години заедно, мисля, че доста малко нещата, които не знам, но със сигурност има неща, които не знам за него. Все пак всеки човек си има малки тайни, дори в собствения си характер, неща, които се пазва за себе си. Според мен така трябва да бъде. Не може всичко да разкриеш до човека, до себе си. Много правилно. Дълголетието на връзката, дълголетието на отношенията. Както казваше моята баба, Бог да я прости, човек все пак трябва да стои на една ръка разстояние от другия, винаги. Еми винаги, за да може да бъде интересен все пак. Нали, трябва да се запази този интерес между двама души. Защото това е в основата на проблема на всички хора. Тогава знаеш ли защо е с теб той? Знаеш ли защо е с теб той? Подозирам. Подозирам някои неща. Защо? Защото си известна, защото си млада, защото си красива, защото си талантлива или защото си му духовен приятел? Благодаря за всичките тези неща, които казвам. Да, това е факт. Но знаеш ли, но има наистина и други хубави, млади, красиви, талантливи. Защо обаче ти? Мисля, че когато хората са заедно поради причини, които не са това да бъдат влюбени или да се обичат, ако мога така да бъда искрена директно с тебе. Връзката им трябва, може би, по-кратко. Според зависи кое от нещата, които ги стимулира са заедно, е свършило по-бързо. Смятам, че когато хората са заедно, защото искат да са заедно, защото интереса им да бъдеш с този човек, по някакъв начин ти се чувстваш добре, си щастлив с него, той те обогатява. Мисля, че затова се запазват тези отношения по-дълго. Смятам, че и нашето за това са така. Са запазили с времето. Но най-добре може той да каже. Да, аз това исках да разбера дали знаеш всичко за него. Това, което си мислих, че вие сте много дълголетна двойка на фона на хората за 5 години си женят, развеждат по 2 пъти, по 3 пъти раздели. Очевидно има нещо повече от вашата известност, която ви така ли? Определено ние като се запознахме, нито тя беше певица, нито аз бях кой знае какъв боксер. Аз бях националния отбор, но не бях толкова известен. Ай, бе обикновено боксерче. Не съм бил обикновено боксерче. А, обидих ли те сега? Никога не съм бил обикновено боксерче, но... Защото сега си необикновен боксер, ти го знаеш. Не, сега съм просто шампион. Това е необикновен. Не мога да кажа, чак необикновен. Просто как шампион. Сега хората просто са разбрали какъв е всъщност. Не, той си го доказа. Да. Голяма радост не носиш, но... ти го знаеш това. Аз съм доволен. И ние сме доволни. Щом те си доволен, и ние сме доволен. Твоите резултати. Доволен съм и да радвам народа, доволен съм и да се прославя и държавата. Доволен съм и от себе си, доволен съм и от моите близки. За нас двамата специално, може би и съдба. Таб, ти каза, че не сте били толкова популярни, значи отпада една от версиите, че ако не сте толкова популярни, бихте ли били заедно? Задължително ли за вас двамата партньорът ви да е популярен, да е известен, да се вглеждат в него, да се възхищават? За теб задължително ли е твоя партньор да е шампион? Не само шампион в буквалния смисъл на думата, да е страшно популярен. Смятам, че когато човек си търси някой само защото е известен, това е някакъв комплекс, който иска да се избие, за да се чувства нещо повече сам за себе си, пред себе си. И едва ли ще успеят да бъдат заедно дълго? Да, 5 години в наше време, вие сте направо столетници като връзка. Но да ги броиме като има и нещо друго, когато човек сам кариерист, сам себе си, например, като не тренира по 2 пъти на ден, всеки ден той почти няма свободно време, както и аз. Много трудно би могъл, ако човек до себе си не е кариерист, човек, който няма толкова заето време, не би могъл да те разбере, а ние в това отношение се разбираме, защото и двамата гоним нашата кариера и знаем какви решения трябва да направим, за да постигнем резултати. Добре, усещала ли си истинска ревност у него? Защото така или иначе твоята професия... Не ревност, защото ще му изневериш. Ревност от погледите, ревност от популярността. Когато се качиш на сцената, стотици мъжки погледи са вперени в тебе. Вероятно има много желание вътре. Дразни ли се той? Усещала ли си го? Ами... Специално тази ревност едва ли. Друга ли е твоята? Ами не, какво да... Нормално. Хубава жена е, красива жена е, сексапилна е. Точно това е. И какво е всичко ти окей? Нормално е хората да я харесват. Аз не мога да взема някакво буре. Ти представиш ли никой да не ме хареса? Не ли е по-гадно? Ай, не, със сигурност ще е по-гадно. Всеки мъж, цели нормално да си има хубава жена. И той трябва да се дразни, че другите гледат. А ако е някакво много брутално и просто погледа, който много пъти съм се издразвал. Може би, окей, ти го тълкуваш като ревност.
Може и така да се каже, но аз се дразна и като някой много пък брутално седи и ме гледа мене. Все пак трябва да имаме някакво приличие все пак. Трябва да имаме някакво приличие все пак, защото има хора като види и гледа като все едно не е виждал човек. Да, вярно е. Нормално е да гледнеш, да се усмихнеш. Дори е нормално да дойдеш да стиснеш ръката, да кажеш, нали, ево, точно така, нормално, ние много рядко го правим. Това е супер нормално и е много хубаво. Като че ли даже като видим някой човек успял, става ни гадно и се скрива на место да отидеш да му кажеш браво бе, това е страхотно, което правиш за нас, това е страхотна радост. Знаеш ли, аз съм много искам да те питам нещо, много ми е любопитно и дано можеш да ми отговориш. Не, всъщност ти можеш, дано искаш. Аз понеже лично страшно се страхувам от болката, изпитвам панически страх от болката и гледах няколко твои матча. Наистина ли е толкова жестоко, колкото изглежда? Болката страшна ли? Ами аз гледам кръв, как ти болката, тече, гледам цепнатини. Болката, то не може да се каже болка, просто е тежко. Не може да се каже болка. Как не може да се каже болка? Ами болка е, примерно, разрежи... не. Да ти кажа често, кажи... болка е, сега сещам, че ако те ударат долу в трупа, в тялото, е наистина болка. Искаш да кажеш, че по-малко боли в главата е удара, отколкото... Да, в главата е просто тялото. Гаден. Просто е гаден, просто е кофти. Мога да кажа, но не е болка някакси. Докато в тялото е болка. В тялото е болка, защото те привива и едва ми издържаш да застанеш прав, а в повечето случаи се пада и не можеш да станеш. Не можеш да дишаш. В тялото е по-голямата болка, като ударат в черния дроб, в далака, е много сериозна болка. В главата болката е... не може да се каже болка, не може да се каже, че вече издиваш извън строя, все едно преди да припаднеш. Аз, примерно сега последния рунд, последния матч, третия рунд, точно това се случи. Удари ме много хубав, както се казва на жаргон, балтия, много хубав балтия. Удари ме много хубав балтия. Удари ме и просто то не, че има болка, ами така си замаян и усещаш, че издиваш извън контрол и ако последва още един-два удара, може и да не станеш. А възпитава ли се чувството? Да речем, когато започна да тренираш като дете, да, със сигурност е боляло повече, отколкото сега или не? Не знам каква е технологията на... Ами не, то в процес на работа, в процес на... Възпитава ли се чувството години, да не те боли? Това искам да разбера. Всичко се възпитава. Ето, това ми е много трудно, между другото, такъв ми беше и предния разговор за възпитаване. Може да си балансира до такава степен организма, че... че да го режат, може би, и да седи и да гледа. Как става това? Ами, всичко е в главата. Всичко е психика, всичко е начин на тренировка. Всичко е... Аз дори до известна степен, даже някой път си казвам, дали пък не съм мазохист. То и аз да ти кажа, като гледам това устата. Гледам те, наистина, как ли тече кръв? Гледам какви, но, каква рана е но това? Но усещам, че няма друг начин. За да преуспея в моята работа, няма друг начин. Андрея, страх ли те е понякога, когато гледаш? Виждам се го да страдам. Кажи, каква ти е емоцията? Въобще гледаш ли го? Не, сега много пъти ми е трудно да гледам. На мен ми е трудно, разбираш ли? Да. На мен ми е трудно. Аз гледах няколко матча заради... да се подготвя за нашия разговор. Беше ми трудно. Затова ме пита защо не хода да ги гледам на живо. Аз на телевизора едва гледам, камо ли на живо. Не знам кой ще спасят, мен ли ще ме спасят или този, който са го ударили. Трудно е, защото седиш и мислиш какво се случва и имаш време да осъзнаваш нещата. Когато той силно се би или когато съм на сцената, не ги осъзнаваш. Съзнанието ти е в, например, неговото според мен е да победи. Само това е в съзнанието ми, как да свърши матча както трябва. Не мислиш за ударите, не мислиш за болката. Също когато принцип на сцената, дори да имаш някакви болешки, всичко това се забравя в мига, всичко ти е в... наистина, както той казва, в главата. И обаче, когато седиш и гледаш, ти осмисляш. Само осмисляш. И не е много приятно. Не се емоционираш доста. Когато виждаш някой близък човек, наистина е различно. Неговите компромиси са ясни. Да се справи с болката, да е силен. А какви са твоите компромиси? Защото и въобще такъв зверилник ли е фолка, колкото ние си представяме, които не сме част от това? Зверилник ли е? Трудно ли е се оцелява там? Има ли такива хубави бълти в фолка, каквито има в бокс? Има, да. Същите са. Аз като знам от нея, само че не се виждат. Това е разликата, защото техните се виждат. И малко но или много... фолка са малко по...
да си го кажа, е малко по-курвенство. Да. Балтийците. Ударите са... В смисъл то, това е, нали, да не се вижда, да те ударат без да се вижда, да те ударат в гръб. При нея са по-скоро така. Докато в бокса... Бокса да го виждаш, виждаш как приближава. Има и нещо друго, абсолютно. Че колкото и... Примерно, не казвам... Не знаеш, има хори, хори, има и певици, и певици. Има изпълнители, които наистина се стараят да направят нещо. Дори когато успеят да го направят, все още не са този епитет. Чао, гаджийки. И никой все още трудно им е хората да признаят нашите успехи, макар и ударите, които понасяме. И нашето старание си е доста голямо. Смятам, че нашия бранш е най-развития в момента в България. И наистина доста сериозно се работи в него. Има хора, които наистина имат редовна работа, редовна и клипове, редовни песни се правят. И макар и цялото това старание и така нататък, пак идва някой и казва, примерно, чао, гаджийка. И до там се свършва. Някакво ограничено мислене. Много трудно още иска да приемат нашата музика, макар че смятам, че се модернизира доста. Mm-hmm. Чао, гаджийка, интересно. Може ли чао, гаджийка да го кажат хора, които харесват това нещо? Значи, аз... Ето това е раздвоението на съзнанието у нас. И друг път съм казал, че пак търсиме, ето, пак търсиме причината и вината в някой друг и просто не харесваме нашето. Значи, Харесваш лепа, Брена е окей, нали? Най-харесваният жанър, в музиката в България, то е ясно. И пак казва чао гаджийка. И какво значи чао гаджийка? Значи, търсенето определя предлагането. Значи, хората, каквото харесват, те това им предлагат. И после казва чао гаджийка. И какво значи чао гаджийка? Значи, народа определя това, какви да са певиците, фактически. Аз мога само да го кажа, примерно давам пример относно предаването и... Например, тази година съм направила 5 песни. Има една от две, които са с поп звучение, едната е чисто с американско, с Шаги, току-що я пуснахте по вашия екран. Тя не стана хит в България, но тези с поп-фолк елементите и с кръчмарското звучение станаха големи хитове. Какво повече има да кажем? Аз предлагам, но те показват какво искат да слушат. Хората казват какво искат да чуят. Mm-hmm. А як ли те на това понякога? Иска ли ти се да минеш в някаква друга сфера? Да не си толкова зависима от масовия вкус. Ами, не ме яд. Силно вярвам, че това ще се промени. Просто трябва да мине известно време. Силно вярвам, че хората ще започнат да харесат повече тази музика. Ще му умръзне в един момент. Смятам, че всичко се изразходва и става безинтересно, рано или късно. Просто някой път се опитам да изпреваря времето и виждам резултата. Но пък това нищо не пречи, че тези проекти да намерят твоята реализация навън и да се харесат навън, когато вече там нещата са по-напреднали и харесат този стил музика. Ще се видим след рекламите. Ще продължим. На финала на предаването с Андрея и с Кобрат искам да ви попитам, кое е по-важно, да обичаш или да те обичат? Андрея. И двете. Може би за мен... По-щастлива съм, когато обичам. Аз съм по-важно, така човек. Определено е по-важно да обичаш. А ти да се научиш да обичаш. А ти защо се състезаваш? За да побеждаваш или за да спортуваш? Да си спортувам. Спорт до спорт има огромна разлика. Се случи, състезавам за да побеждавам. Състезавам се, защото съм стигнал до тук и това е най-важното за мен. И в този момент вече е момента, в който момента на истината. То вече няма връщане назад и трябва да дам всичко от себе си. Това е. Сега е най-трудно и най-важно. Сега ти е много трудно и най-важно. Макар че ти постигна голямо признание, стана края на годината, нали, боксер номер едно заедно с брат ти. Да, но аз вече признанието е ясно. Мен никога не ме интересува хората какво говорят и никога не съм искал да се доказвам пред някой. Исках да се докажа пред себе си. Доказа ли си? Абсолютно съм се доказал пред себе си. Признах се. Аз самия. Призна се вече ти самия. За мен е това най-важно. Оттам нататък вече нали, мога да постигна нещо, което никога не е постигано и го правя. Ти на финал, Андрея, ти призна ли се пред себе си или имаш още да се изграждаш, за да се признаеш? Наполовина, 50%. Аз все пак съм и по-малка. Все пак ти простено. Да. Добре, много се радвам, че ми гостувахте в първия ден на новата година. Благодаря и на вас, че отново избрахте да сте с на 4 очи. Сега останете се с новините на Нова. We'll be right back.